услуга или на цена, или за нещо, ако имаме. И така, да се вическите 20 лева великденски. Ние много време дънкахме, че освен коледни трябва да има и новогодишни, трябва да има и великденски, трябва да има и първомайски. Ако искате и 6 септемврийски, да не говорим за 9 септемврийските, най-накрая решиха да ни попушат и от тяхното така биловско сърце се откъснаха по 20 лева на пенсионер, за някои по 40 лева да са диви и здрави, но ние си говорим за голямата маса пенсионери. 20 лева. Някои се чувстват обидени. Не дейте така. Всяко начало е трудно. 20 лева, 20 лева ще ги вземеме. 20 лева са 20 хляба. По 15 филийки, 300 филийки. От тук до следващото увеличение имате 3 месеца. По 90 дни. По 30 и 90 дни. По 3 яденета на ден. 270 яденета. За всяко хранене ви осигурено по една филийка хляб. Малко ли? Ако изядете една пилика, 2 лева. Ако изядете 2 пилики, 30 лева. Ясте хляб, хляба замества всичко. И като ви дават израелища, както се гърбат по улиците, кой иска ви повече? Хляб. Израелища. Народа е по-далече от моят дом, от мястото, където живея. Не хляба, израелището. И така, в това отношение, благодарим ви, палки и любими, си не осигурихте по една пилика хляб до следващото увеличение. От 1 юли, което ще бъде 4,5 за минималната пенсия, но понеже за 6 месеца, значи 2 лева средно годишно за 12 месеца. Нека да минем по-нататък обаче. Въпросът е доходите и разходите и понеже професор Георгиев, наш гост, изяви желание да продължим с тази тема, с различията в тези доходи, как едни получават 240-340 лева заплата на месец, а други се изкарват от трудови доходи 330 хиляди лева на месец, не на петилетка. И вторият, който е също наш почтенен посетител тук, изпод Факултат, това е Иван Церов, който изяви желание да се срещне тук на тази маса с професор Георгиев пак по тези въпроси. И така, къде да почнем? Хайде професор Георгиев да каже 2 думи за един преамбюл към предаването и след това ще дадем думата и на Иван Ценов, за да каже неговите становища. Професор Георгиев. Благодаря, господин Радев. Всъщност ние продължаваме един разговор, който сме започнали, бих казал, от по-старо време, от няколко седмици. И миналата седмица говорихме по въпросите на доходите, разходите. По-скоро говорихме за чувствителните различия, които при нас се появяват. Вие даже го посочихте съвсем конкретно примера. Даден човек може да получи примерно месечно 330 хиляди лева, друг ще получи някъде към 1200 или 1500 лева месечно. В годишен разрез, разбира се, също така може да се пресметат всички тези неща. Но тая разлика е ужасяваща. Тя е, значи, 20-30 пъти разлика, което в нормалния цивилизования свят се приема, че в едно цивилизовано общество разликата, примерно в Белгия, където съм бил в командировка, те са ни посочвали, потегните официални статистически, да, се счита една приемлива разлика между 1 и 8. Именно казвам, разлика между най-добрите, най-високите доходи. Става по-скоро за трудовите доходи, разбира се, защото тук изключваме капиталовите доходи, които проистичат от предприемаческа дейност, но тази разлика между 1 и 8 се приема като нещо цивилизовано, нещо приемливо. Аз същото приемам. Значи, ако тръгнем този разговор в това русло, не трябва да отиваме обаче, говорейки против различията, да считаме пък, че ще трябва нека да отидем към една посока на уравниловка. Вие знаете, че ние излезнахме съвсем скоро от едно общество, което беше също така в ситуация, в която доходите се така подчиняваха на един принцип 1 към 3. Нали, 1 към 3, но разбира се, 1 към 3. Това беше нещо много условно. Условно за огромната маса хора. Разбира се, имаше пак един контингент, който си разполагаше с пари, каквито си пожелая. Става въпрос, че обективно съществува в обществото, в процеса на труда, в
при пенсионирането, по начина на получаване на доходи на хората има определени различия. Ние всички се различаваме. Ние като хора се различаваме. Различаваме се по труда, който влагаме. Различаваме по приноса, който имаме за развитието на това обществено производство. И съвсем естествено е да има и определено различие в доходите и в начина на живот, по който ние живеем. Така че аз, когато говоря за различие в доходите, имам предвид за едно общо прието, едно нормално, цивилизовано различие, което трябва да съществува, което да откроява естествените различия в човешките качества, човешкия принос за развитието на общественото производство. Това, което казвам, оттам нататък вече могат много неща да се кажат. Сигурно и господин Ценов ще подскаже много неща, сигурно и вие знаете, но за мен това е рамката, в която ние трябва да се движим. Ние също така трябва да има различие, което да стимулираме разликата, приноса на хората, но не трябва да отидем и към някаква уравниловка, която е безцелна и която лишава мотивите на хората към труд и принос. Това е което. Иване, ти бе си предизвикан, вече споменахте името. Как казах, обаче ще говоря на това, което говорих, по-миналия път не беше. Вижте, в България няма политическа партия, доколкото аз знам, или някакво там движение, или някаква гражданска организация, която сериозно да постави въпроса за диференциацията на доходите. А това е един основен въпрос, който предимно се занимава предните партии. Ето, кажете ми, кога сте чули Станишев или някой друг лидер на Българската социалистическа партия или на някоя друга партия да каже, вижте, диференциацията на доходи трябва да води до чувство за справедливост, да се, ако е тежко, тежко, но да бъде разпределено по тежестите, така че хората, кой с по-високи, кой с по-малки, но да няма лумпенизация, да няма, както се казва, изпадане от обществото, защото в крайна сметка държавникът е държавник за това, защото мисли за целия, така да се каже, състав на населението. И за циганите, които нямат образование и крадат, понеже са останали без работа, защото на времето имаха и те работа. И за тези, които закриха предприятията и трябваше да станат търговци с куфари до Истанбул, да кажем, или някъде друга, защото познавам такива хора. И за тези, които напуснаха България, разбира се, много от тях, добри специалисти, повече няма да се върнат. Ако ти си държавник, ти трябва да направиш така, че това население да иска да живее тук. Нещо повече имаше в началото, че вижте, България ще бъде динамика. Нали, би трябвало тук да идват дори и отвън, защото тук нещата са, найде на Запад вече, там горе-долу всичко се наместило. Тук какво стана? Динамиката беше в бандитизма, в кражбите. Така че, аз още не съм видял някаква отговорна, както казват и национално отговорна политическа партия, по такава изобщо има, да постави въпроса за диференциацията на доходите. В този смисъл казвам, че БСП е менте. Тя не е лява партия в този смисъл. Излиза там Станишев или някой друг и ми каза, ръст, какъв ръст да Станишев? Дай да видим с какво работим. Един трактор мине и изоре цялото поле. Един комбайн мине и събере всичко. Проблема е тук, че механизацията, автоматизацията и високите технологии изваждат от пазара на труда много хора. Фаща ми се за косата, дърпа ми се ръстим. Тук става въпрос за нещо много важно, че трябваше да се работи научно, както се казва. Научно да се работи. А не просто дай да пуснем бандите, рекетьорите, това, сенчестия бизнес, който винаги съм предирал за него, защото какво искате вие в една държава, в която статистиката не хваща сенчест бизнес, който е по-голям от официалния? Това съм го доказал, дипломни работи съм давал на мои студенти и така нататък. Сенчестия бизнес е по-голям години наред и това е целта, заложена от Горбачовата перестройка. Той ги събира тия членовете на Политбюро и казва, ще направим ли икономиката на Съветския съюз по модела на черния пазар, черно регленък, така се казва там. И си отворил чекмедженцето, вътре седи всички кой къде лапа, защото още при социализма, нали, аз оставям на страна тази хубава, прекрасна творба с Тодор Колев, където куче касичка, дали, помните, ето първите така признаци на някакъв частен бизнес и разбира се сенчест бизнес. Тодор Колев, който играе неповторими роли, изиграл. Нали. Филма се казваше забрахме ми. Защото ми дойде изведнъж на ум и другия филм "Господин за един ден", който пък показва какво е било преди 9 септември. Така.
Опасен чар. Опасен чар. Опасен чар е фантастичен. Значи винаги съм казал, че трябва да се гледат някои филми от преди 10 ноември, като Опасен чар. Нали, като, да кажем, Войникът, където показва какво представлява науката. Нали, или да се чете последния велик българин, писателен Георги Иванов Марков, за който само приказват кой го бил убил и кой не го бил убил, а всъщност го убиват всеки ден. Ето аз във Фейсбук казвам, четете Георги Марков, четете Марков, разбирате как стигнахме до тук. Да. Всичко е почнало не просто на 10 ноември или на 9 ноември, всичко е почнало от 10 септември е започнало всичко. Или както Орел описва във фермата, още на другия ден след изгонването на мистер Джонс, прасетата почват да пият млекото. Защото знаят, че връсти, те са на власт. Така че перестройката е започнала още на 10 септември. Както написа Ганчо Карапин, дойде ни времето. Но забележете, нека да кажа нещо много важно, защото диференциация на доходи и така нататък. При нас е наложен един модел. Ето, пак ще покажа тази книга. Иване, а мога ли само да се допълня? Извинявай, просто да помисли прекъсна. Да, се след че вече... Понеже говорим за сивия бизнес, нали? Сенчес, аз го речам, но ясно открояваме Сенчес, там скрит, сив и така нататък. Сенчес е, който не плаща данъци и осигуровки, а иначе е легален. Защото има и черен бизнес, който е нелегален. Дрога, проституция и така нататък. Но става въпрос, че при тебе така ясно се откроява едното сенчеството и официалното. Аз само те допълвам това, че има и една междинна форма, Иване. Междинната форма, да, ще кажа от моя опит в доходите. Примерно казвам, аз съм работодател, ти си подчинен. И аз ти казвам така, слушай, аз ти плащам на минималната работна заплата, този месец казвам ти, тая Мога ли да отговоря? Да. Няма никакви проблеми, просто терминологията трябва да приеме. Точно това е сенчес бизнес. Точно това е сенчес бизнес, който го наричат сив. Защото не е черен. Значи сенчестия бизнес е точно това. Не, че това предприятие не съществува на картата. Напротив, аз ти плащам на браншовия трудов договор, те осигурявам, а ти давам 2 пъти повече. Чакай, аз го казах миналия път, един строител от Пловдив, няма да му кажа име, защото не е коректно, ми каза 87% от моя бизнес е извън. Това исках да допълня, това е въпрос на защото има и официално, значи аз заявявам официално, че на минималната плащам, давам ти в края на месеца още нещо, което вече не го заявявам, нека да стане ясно. Сенчестия бизнес става точно в легални предприятия, където примерно са го давали по Българска национална телевизия. Вместо да ги арестуват, те ти го дават втори път. Шивашко предприятие. Питат жените, колко получавате? 250-300 хиляди, 350 при големите пари. Влизат на счетоводството, колко? 50 хиляди, тогава не се плащат данъци върху 50 хиляди. Трябва да ги арестуваш директно, а те го повтарят филма, за да разберат как се прави сенчес бизнес. Шие се за време, изнася се продукцията навън, някой хапва, нашите не ги осигуряват. При това положение пенсионерите питат, що няма пари за пенсиите? Защото тя е приходно-разходна системата за тези, които са по първия стълб. Нали? Това е друг въпрос, който ще говори. Няма да има пари. Значи удара при това положение и върху текущите пенсионери, и върху тези, които се осигуряват на ниски доходи, те почват да плащат вече. Аз имам два въпроса, имам два въпроса към вас. Единият въпрос. Ние пенсионерите не искаме да ровим там, където засягаме някой друг нископлатен работник. Да го принудят да си внася повече пари, за да има и за нас. Ние това не искаме да направим. Ние не искаме да бъдем, така да се каже, еничари в тази посока. Да ни противопоставят един на друг, защото управленците точно това търсят. Едни срещу други. Защо си има увеличение и на високите пенсии, само на ниските нека да има, нека и това, нека и онова. Това е един въпрос. Ние не искаме това. Искаме логиката, която сте въвели, да бъде работеща логика. Ние искаме друго нещо. Приходите да се увеличават в пенсионната каса и ако не се увеличават виновните, държавата, управленци, да плащат. Откъде се намерят пари? То си е тяхна работа. Затова, защото в това отношение, що има таван на осигуровките? Някой може да иска върху тези 330 хиляди лева да си плаща осигуровки. Да ги плаща,
Не само да ги платят, да бъде задължен да ги платят. И здравните осигуровки, тъй като парите не стигат. Питам аз, защо трябва да му облагаме с тези социални осигуровки само това на 2200 или не знам колко си лева? Всичко. А ако не иска да му бъдат облагани, няма да ги декларира като заплата, а ще ги декларира като печалба. Само че на печалбата данъка трябва да стига, както е в Съединените щати, до 90%. И той да играе и да търси къде какво да направи. Така че в това отношение има дисбаланс, както се казва, диференциацията е в неговите ръце. А защо да не го наречем и диверсификация ли беше? Диверсификация. Защо да не стане? Да направи диверсификация. Да я направи между заплатата си, която си определил, и печалбата, която си определил. И къде, както му отърва, така да бъде, но да има разлика в данъчното облагане. Ето, ние това се мъчиме тук да дискутираме, да отиде лестичко и в савака на пенсионерите. Темата е свързана, бе. Аз ще започна, да се казва, от Адам и Ева. Събират се британската и руската империя, главатарите, лицето на Горбачов и Рейган и Тачър. Тая нощ пак повториха филма за Рейган. Да видите каква карикатура е Рейган, митовете около него. Събират се и решават да направят това, което вече го виждаме. С агресивни действия руснаците свалят политическите си марионетки, така сигурно са го казали директно, а онези ще помагат за промяната в икономиката и ето и плана Ранът, който е една измишлятина и няма нищо общо дето, освен да даде лице на някакъв процес бандитски, който е планиран в Москва. Тоест, всичко се разрушава, 82% от нашите пазари гръмват и ако на Япония изпръс сега 82% от външните пазари и каже: махам ви тук тия, дето можем да управляват Япония, слагам Филип Димитров, японските и Ваню Костовците, които не знаят за какво става дума като управление на държава, Япония потъва. Така, слушаме внимателно. Нека да си го кажем, другарите от Москва и Лондон се разбраха и отстрошиха. Както отрошиха Георги Марков и хвърлиха вината върху нас, по същия начин отрошиха България и другите и хвърлят вината върху нас. Върху нашите тук като земната колониална администрация. Но от тук нататък никой нищо не може да направи. Ето вижте за Украйна, слушам онзи ден. Събрали се пак в Москва и Вашингтон да решават въпроса на Украйна. А какво става тук, бе? Какво става тук? Нали всички пледирате, че Украйна трябва сама да се решава въпроса. Значи ти не виждаш просвет как би могло да се оправи. Не, аз съм казал преди 10 години, че аз ще стана по-скоро олимпийски шампион по тенис на маса в присъствието на 3 китайци там, отколкото някой да оправи България. Ма ти си станал. Ако отнесеме, извинявай, не искам да те обида. Има за къде. В годините ти спрямо как излезеш... Не се оплаквам от годините, екстри са ми. Ясно, а ти излезеш на още по-млад... Не искам привилегии, като депутатите... Не става дума за привилегии, става дума за категория. Тук въпросът стои друго. Можем ли да посочим някакъв светъл лъч, който нещата могат да... Не може. Или да използваме правото си на... Да си поприказваме. Правото си благодаря на телевизия СКАТ и благодариме, да кажем благодарим господа, че ни даде. Използваме правото си дадено от Великата френска революция, която казва, когато не може нещо да се оправи, трябва да се прави зло. Ние тук показахме няколко пъти пирамидата с трите маймунци. Японската синтоистка философия казва: ако ти не виждаш злото, ако ти не чуваш злото, ако ти не казваш злото, значи зло няма. Обаче отдолу в пирамидата ние сложихме един бантожала за големите зъби, която е четвърта маймунка с големите зъби, пенсионерската. Казва допълнение, ако ти не правиш зло, зло няма. Значи, щом като не можем да посочим как приемливо може да стане, тогава става последното. Трябва да направим нещо мръсно, нещо зло. Кое? Ние пенсионерите. След като нас не ни показва българската национална телевизия нашите протести, ние отидахме няколко пъти при нея. Сега ще изпратим писмо до дирекцията в Европа, че няма нужда да им дават допълнителна субсидия на тази телевизия, която пренебрегва нуждите на 2 милиона и 300 хиляди руси от населението.
населението в страната. Пенсионерите. Няма, не им давайте. И те си търсят начин да ни дадат. Ето на пенсионерите, казват да ни ви даваме. Ето това е злото. Защо? Трябва да стигнем до това зло. Дистанцирам се от тебе. Ти за говорението. Казвал съм тук, не пенсионери, за пенсионна система, защото този, който днес е пенсионер и утре ще отива, както Гърбозанов, Бог да го прости, няма кой го погребе. Нали? След това го идва следващия, който може би ще бъде още по-зле, нали? Ако нещо индивидуално не се спаси. Става въпрос за цялата система. Пенсионната система е част. Аз написах много отдавна какво направи Костов и Нейков 2000 година с кодекса за задължителното, тогава се казва, социално осигуряване. Той скъса солидарността между поколенията. И затова моите публикации в любимият едно време вестник, а сега май не си много любим, Нова зора, пенсионната система всъщност работи срещу солидарността. И на мен вестника ми люби. На мен вестника ми люби, не ми люби главният редактор. Добре, хубаво. Добре, Илия или какво беше заради наш Илия, направи между ти и Илия. Сега, слушай сега, какви действия трябва да бъдат предприяти, за да се спре геноцидът на пенсионерите? Това е написано преди много време. 10 малки негърче. Не, това е още по-рано. И тук едно интервю за този случай. Внимавай сега. Драстично редуциране на икономиката в сянка чрез изваждането и на светло. Ето това. Тоест, няма лабаво. Фанат ли те, братко, ти забраняват и изчезваш. Така. Един пример, сега ще убирате ли? Не, как един го спаси там? Мишо бирате ли, кой беше? Да, Мишо бирате. Ще си говорим за него. Второ, драстично редуциране на черния пазар на труда, господа. Идват хора от провинцията, които нямат какво да работят, живеят по 15 души в един апартамент, отиват на строежа, не ги водят изобщо на трудов договор, може да стане злополука и си затварят устата и очите, така наречена съдебна система. Това е черен пазар на труда. Той не е сив. Трето, повишаване на минималната работна заплата до размер съответстващ на фактическите заплати. Фактическите, не тия, които, защото те всъщност тези заплати не ги декларират. Така. Четвърто, строг контрол върху пенсионните вноски. Тоест това, което... Защо ги направиха да си делят работодател-работник, за да бъдат солидарни в лъжата? Точно за това го направиха. Много точно. Точно за това. Вижте, че са глупаци и те ето го правят. Как беше при работодателя, дали ще ти даде или не, без значение. Парите ти отиват за осигуровки. Пето, отделяне на пенсиите за трудов стаж и възраст от социалните пенсии. Непрекъснато ги смесват, за да се казва, имаме 2 милиона и 500 хиляди пенсионери. За трудов стаж и възраст е съвсем друго. Така. Шесто, пенсионно осигуряване върху целия доход, независимо от големината на дохода също. Това изобщо не пречи да има таван на пенсиите. Ама изобщо не пречи. Изобщо не пречи. Изобщо не пречи. Така. Седмо, мораториум върху втория стълб на кодекса, тогава е било още задължително обществено осигуряване, после го преминих само за обществено осигуряване. До времето, когато реалните доходи у нас доближат равнището на средните реални доходи в Европейския съюз. Осмо, промяна на формулата за изчисляване на пенсиите с оглед средната продължителност на получаване на пенсия и размерът на вноските. Това съм го обяснявал хиляди пъти. Като се знае колко е средната продължителност на получаване на пенсията, един средностатистически пенсионер, защото никой не знае ни отгоре кога ще го вземе, трябва да може за рамките на този именно средностатистическа величина така да дава вноски, че да си получи, да си върне пенсията. Един ще почине, роднините му ще вземат справедливо част от пенсията, но друг път ще остане да живее. Това е солидарният модел, всъщност, за който говорим. Аз ти кажа само един куриоз с едно изречение. Не, аз ще завърша. Но 40 лева дадаха сега Великденски на пенсии до 150 лева. Да ти ме подсети още по-лошо. Знаете ли пенсия до 150 лева да има? Аз не знам. Има социални помощи до 150 лева, но минималната пенсия е 150 и отгоре. 152 или нещо. Така, 150. Значи пак се излага или не знаете какво става дума. Значи, точно това става, което Иван каза. Социалните помощи ги месят с пенсиите. На тях си дават. Така даваме на социалните помощи по 40 лева. На пенсионерите даваме от 30 лева нататък. И когато съм го писал това, пише така, ако сегашните управляващи, вече не се сещам кои са тия сегашни, там 2007 година е било, не приемат незабавно тези действия, бъдете сигурни, нищо няма да се промени в позиционната политика, геноцидът ще продължи. Защото аз първата ми статия продължава. Тоест, вижте,
тези, които приеха новата пенсионна система, аз им казах, ходих при президенти в НОИ и казах, вие унищожавате. И това имаха за задача. И сега се крият. И как се крият? На принципа на колективната безотговорност. Член 69. Пак ще го спомена. Пълен абсурд. И тук ще го кажа, и този път ще бъда конкретен. Преди няколко дена се обадих в предаване на телевизия СКАТ на Теодора. И казах, знаете ли член 69? Момиченцето до нея новото не знам името. Чува се на микрофона, Добре, кажете го. И го цитирах, че народните представители по Конституция, съгласно член 69, не носят наказателна отговорност за работата, която извършват Народното събрание. Каквото говорят и каквото гласуват. Тогава казвам, те им връчват жълти книжки на входа на парламента или след клетвата, тъй като само невменяемите в България. И ги питам, знаете ли, вие двете тук... А ти искате да носят? Чакай да довърши, защото Теодора ми затвори телефона и после ми говори неща, които не са верни и сега ще отговоря на Теодора. Аз питах, има ли политическа партия или някаква друга недоспала, ранобудна или така нататък група, която да каже долу член 69 и както се казваше долу член 1. Стой, за да паричи. Тя ми каза стотици, после като разбраха кой е член 69, защото аз им го казах, 100 пъти сме говорили за него. Аз питам, има ли политическа партия Теодора, която има в програмата си? Няма. Има ли ранобудни или там къснобудни да кажат, член 69, помниш, когато правихме протестите за член 1? Помниш ли го това? Помня, ама вие го правите, аз не съм го правил. Защо член 69 не излезат сега и да кажат тези млади хора? Как може една държава се управлява от хора, на които им дават жълта книжка в парламента? От невменяеми. И те ще бъдат и корумпирани. Иване, разреши само една дума. Искате да носят отговорност. Той иска ли да носят отговорност без срок на давност по специален раздел на кодекса, наказателният за организирана... Имало е единствен момент, в който всички са носили отговорност. Това е било след 9 септември 1944 година. Всички по списък бе. Така, нека да го кажа, за да не си говорим един върху друг. Трябва да се промени член 69, че се носи отговорност без срок на давност по специален раздел на наказателния кодекс, третираш организирани престъпни групи в структурите на официалната власт. Още един пример. Софиянски, що не го осъдиха? Защото е изпълнил колективно решение. А то, тази организирана престъпна група, Общинския съвет, тя не носи наказателна отговорност. Оттам надолу, по съдебните магистратите, докъдето стигнеш, всичко е беззаконие. Професор Георгиев иска се... Не, аз само исках да допълна пак Иван. Много хубаво като списък. Ние знаем това в голяма степен, това, което той го каза. Може би широката общественост надали е запознато, но това е съвсем справедливо, което предлага. Но аз веднага поставям един така въпрос към тебе, Иване. А ти знаеш ли, че примерно казано, говориш там за социално осигуряване, пенсиониране, знаеш ли, че има заместник министри, които не могат да различат социалното осигуряване от пенсионното осигуряване или социалното подпомагане? Защо ги има точно организирани? Ти знаеш ли, че го има и този случай? Дори да не го знам, мога да го предвида, защото съм дефинирал принципа на отрицателната селекция при смяна на туземната колониална администрация. Бас слагам, макар че не може да се проличи, ако Горбачов не беше махнал Живков, въпреки че ни закриха 82 на 100 от външните пазари, Живков с екипите си щяха да се справят с връзките, които имаха на Далечния изток, на Средния изток, в бившия Съветски съюз, ако искате, в Източна Европа, в Западна Европа, арабския свят. Не, няма какво да се лъжиме. И ако някой сега ще ми каже, че да ида в Северна Корея, ще му кажа да иде на майка си в тая работа, защото тук се народи... Работата. Тук се народиха някакви малумници по телевизиите, сега ще го кажа. Онзи ден, един малумник му каза на един, който нещо беше за друга система, не тая официалната сега, защото винаги има официални... Той каза, ми върви в Северна Корея. Да му кажа името на малумника или не? Кажи му, часът на месаря. Чакай, той беше, чакай, да не сбъркам само. После, Любо Колезич прави интервю с Дучето, шефа на ценовете, и двама души, които ги е пребил един пиян е бил какъв е тук в Дървеник. И в един момент тя му задава въпроса: защо не си смените апартамента? За да се махнете от това, който ги тормози. Бога ми, мене ще ми каже, що не идеш в Северна Корея. Няма да ида в Северна Корея, ти ще идеш на майка си там, където цяла. Не, извинявай, в България има едно словоблудство, което прогресивно се толерира.
всякакви идиоти говорят всякакви глупости и този дебат е безсмислен, който водиме. Свободата на словото е превърната в някаква словесна диария, която пречи върху България. Това не е никаква такова. Се излезнал той да ми говори гърчинска. Сваля ми шапка поне за това, което каза пред коя беше там. Да не казвам, да не правя реклама, защото не ми казва. Слушай, гърчинска казва така. Питат я, как е в белите страни, във Франция, тя в Франция била по света. Журналиста там позволява ли си да спори да изказва мнение по въпроса, след като е поканил него? Тя казва, не, няма такова нещо, това е нонсенс. Той, журналиста, има една единствена задача да извлече колко се може повече информация от този, който е дошъл на гости или този, който му се обажда по телефона. Тук аз поне много слушам такива блокове сутрешни и така нататък и вечерни следобеди, когато имам време, тук изглежда се води някаква война. И тази война е преднамерена. Някакъв журналист, който си получава паричките от точно тия, с които е седнал или от някой друг, се прави, че защитава народния интерес. Цирк се разиграва долнопробен. Комплементарна двойка, ти знаеш кой е комплементарна двойка? Е журналиста и политика. Те разиграват един сценарий, той му се кара. Много от предаването са превърнали като наследствие. А в следствието няма такива неща. Ако не искат да... Значи тук се разиграва един огромен театър в медиите. Да поясним на хората. Комплементарна двойка, това значи напасване на някои отклонения в един и в другия транзистор, за да се допълват. Журналист и политик. Да, да се допълват. Единия лъже, другия мачо. Когато го правим вече в чиповете, то се залага от преработката на чиповете. Но въпреки всичко това е технологичен разговор. Сега аз обаче искам да кажа нещо друго. Ние се опитахме по времето на Тодор Живков и Иван, и аз, и професор Георгиев, все сме участвали в този процес, да излезем по някакъв начин на малко по-друго ниво. Яви се един Георги Найденов, там съответните Кока-кола и така нататък. И скочи много на нагоди. Коли от Запада да произведеме. Руснаци казаха не, Брежнев каза, дразните нашите хора, постигате по-високи успехи. Малко намалете, то се оплаши. Осъдиха го човека. Опитахме се да вкараме японската стомана в червена могила. Захлупиха го веднага. Това били японски шпиони и така нататък. Коли трябваше да правим Рено. Рено, правихме ги. Дадоха ни мистичната бира. Болгар Алпин Рено беше по-хубаво от всичките коли на руснаците, състезателни. Става дума за съвсем друго нещо обаче. Аз миналият месец се натъкнах в едно културно списание на Елик Николов на съвещанието на Тодор Живков. 1988 година академик Ярослав Радев прави една разработка и Тодор Живков застава зад нея, 30 страници, си ви я разпрата по интернета сега, качвам я в момента, в която цялата тая нескопосана програма на Рани Рът е предвидена, но са предвидени начини да излезем от положението. Начини да излезем. Тази е направена, така, ляста праща, докато онази беше направена. Ако това може и така, ако това, баланс да има. И аз наистина споделям изцяло така становището на Иван Ценов, защо ние сме расли на едни и същи ясли. Имаме политехническо образование. Ние бяхме в ония институт, където имаме 50 часа над седмицата, където имаме 70 изпита за цялото следване, за да излезе нещо от нас. И тогава модата беше така, че всичко кадърно и чопово и сега там искате да влезне, там, за да покаже своята значимост. Зато и ние по подходът си приличали. Няма от две неща. Има конкретика, особено в неговата специалност. Автоматизацията с обратните връзки с всички неща. Така ли, Иван? Теория на управлението. Иначе той, като голям математик, ще ви кажа, за мен математиката е измислена наука. Тя не е естествена. Но тя дава възможност във всичките процеси да навлезеш. Тя не е естествена наука. Има чиста математика, има и приложна математика. Приложна. Да, ти понеже при Бързишнилов вярвал ли си? Беше Васко Попов, Бог прости. При професор Бързишнилов би съвпада въпрос оскулация на елипса. Мама Мощаро няма го в учебника.
Не съм му бил на лекциите. Мисля, викам, овкулация, това е убиване. Чертаехме едни елипси с окръжности скрипки, значи сигурно е това. Хоп, направих аз една матрица с 4 уравнения, 4 неизвестни, нали, уравнение на окръжности от линейната. Помисля, че от филма Матрицата. Не, това е моята такова, това е моето изживяване. Не, хората... 57 година, юни месец. И направи го това нещо и излезе чудесно. После гледам долу, ми дава един пример, само че аз го заметих с параметрични числа и той ме погледна и вика, и сега как стигнахте до този руд, като не сте гледали на лекциите? Ами викам от средното образование. Вие искате със средно образование да избутате висше, вика са ви такива елементарни нещата, то не. Така е, но това беше един находчив човек. Дай сега, професор, малко да ме замени, че аз търся тук от тази велика книга на Радия да ви прочета една пълна глупост. Сега, аз искам нека си пак да отидем към доходите, разходите и така нататък. Знаете ли, всеки си чопли към неговото, дето има една дума, но подхващам това Иван, което каза за колониалната администрация. Да. Напълно съгласен. Но искам нещо да кажа. Въпреки всичко, в България аз знам, че винаги се е чул гласа на чуждите сили, подчинявали сме и тая администрация изпълнявала някакви нареждания, да кажем отвън. Но въпреки всичко, да знаете, в определен период от време има някои икономически показатели, нормативи, критерии, които се правеха в България. Ето сега е непростимо, когато говорим за доходи, за разходи, да не изчисляваме обоснована величина, да кажем, на минималната работна заплата. Цялата постройка на всички доходи, защото Иван каза, ето минимална за нека да отиде към реалната. Абе да отиде, да, ама едно е да кажеш да отиде, даже сега съвсем примитивно, дай ще дигнем 290, ще дигнем на 310. Просто му текла на някого. Как се плащат тия пари? Аз казвам, че това е една от 8-те точки. Но има и други точки. Точно това искам да кажа, че в един момент все пак тая администрация, да кажем в лицето на труда ли там, на финансите, ли, кои си обществени синдикати и така нататък, те трябва да направят един точен разчет, да видят с какво ще вземе един българин. Ще ви един зрител и ще говори. Ало? Слушаме ви? Ало? Да, кажете. Как се разбира се? Чакаме. Включили сте, говорете, да. Радев? Да. Добър ден. Добър ден. Много се радвам. Обаждаме се от Германия, господин Радев. О, чудесно. Една окупирана страна. Тя все още е окупирана. Да, аз съм пенсионер. Да. Господин Радев, първо нямаме грамотни и културни политици в България. Абсолютно които така. Не се... те са политически зависими и икономически и няма конкретни политици, които да ръководят държавата. После, аз поздравявам вас за вашето велико дело. Благодаря. Аз съм пенсионер. Благодаря. Разрешете ме да поговоря с един уникат от българските учени. Ето Иван Ценов, заповядайте. Да. Ценов е един грамотен човек, който може да насочи България в правилния път. Точно. Господин Ценов, въпрос към вас. Да. Аз съм на 63 години. Работил съм в България 38 години. Трудостаж. Работил съм тук 6 години. И в момента съм в пенсионер инвалид 100%. Получавам 145 евро пенсия. Допълнително ми доплащат социал. Социал до 350 евро. Кажете ми защо, след като сме ние в Европейския съюз, защо не се счита европейската пенсионна система в Германия? Нашия български трудостаж. Много ви благодаря. Живи и здрави да сте. Благодаря ви, че още Да, включете сега телевизора. Иван Ценов и аз ти Не, аз естествено мога само да отговоря, че доколкото германците са прецизни, те просто изпълняват някакви нормативни документи. А това защо това е направено така? Сега ходете, ако сте идиоти, гласувайте за Европарламента, да идат там и
гушнат паричките. Но аз веднага мога да отговоря съвсем точно на човек. А вие като човек, който се занимава с тия неща, ще бях съгласно кой член са го порезали. Значи, когато България... И Кунева ли или някоя Куневица? Когато България се присъединяваше Шулева, пак това кръстка, да не кажа. В този смисъл България, когато се присъедини към Европейския съюз, единството нещо, което на Европейския съюз не беше задължение за България за постигане и така, каза се, въпросите на социалната сигурност, на социалната политика, на заплащането си е политика на отделната страна. Не. И така се подписа. Те не знаят на къде Но аз бих попитал сега. Тръгнали в Европейския съюз. Какво е това Европейски съюз? Федерация ли е? Или е бюрокрация. Или е конфедерация. Още една шапка бюрократична. Или е конфедерация. Какво е това Европейски съюз? Ако тя беше федерация, като Русия, ако тя беше федерация като Съединените американски щати, щеше да има, особено в федерацията, всички закони щеха да действат навсякъде. Да. Както действат в една държава. Те избягват и клинчат. Тогава питам аз. Защо пък ние трябва да им изпълняваме всичките тези хармонизирани страници, след като няма баланс? След като те така ни отговорят на... Ние българите колониална администрация и ги изпълнява. И си получава паричката. Аз питам, диверсификацията тук ли е в сила? Или диференциацията. Въобще, ние сме воденичен камък във врата на Европейския съюз и ще го сринем. Макар че там в Германия една окупирана страна, все още окупирана страна от Съединените американски щати, чието злато е там в щатите и чието президент всеки път, като го изберат, подписва канцлера, че ще изпълнява директивите на Съединените щати, една окупирана страна е по-диверсифицирана, по-балансирана от нас. И по-богата. Мога ли рязко да сме на тема? Разбира се, веднага. Вижте, господа, ние всичките сме жертва на така основната парадигма – доходите. Извинявайте, господа, обаче доходите никога няма да стигнат, защото човек е едно същество, което е ненаситно. Освен това, преразпределението никога няма да бъде справедливо, това също е ясно. Комунизма загуби битката с другия свят в момента, в който тръгна да увеличава доходите. Това го направи номенклатурата, за да се облагодетелства предимно тя. Не защото я мислила за народа. Знаеш, всичко в името на човека, златната решетка казваше и аз му знам името. Не. И много скрити доходи. Нека вица да го разкажа аз. Чукчката тръгва на конгрес на националностите в Москва. И стига с сирената, с налтата до автобусната спирка и гледа Брежнев на плакат всичко за човека, всичко в името на човека. Оттам отива на ЖП линията, гарата, всичко за човека, всичко в името на човека. Пристига в Москва на летището, всичко за човека, всичко в името на човека. Сяда вътре, Брежнев излиза отпред да чете словото си, той казва, я знае этот човек, за него. Само да кажа на този господин от Германия, на който му благодаря. Вижте, господине, нека чуйте го, ако не сте го чували от мен. Най-сериозното доказателство, че в една държава, която се управлява по писани закони, цари пълно беззаконие, е непрекъснатата реформа в законодателната система. Един закон е закон и ако на земята не беха установени закони, които да бъдат така стабилни поне няколко милиарда години, нямаше да ни има нас, ако сме, не сме привърженици на креационизма, т.е. че Бог е създал всичко това. Значи един закон е закон, за да може да влезе в сила в рамките, в който е планиран. Сега ще ви кажа вашия проблем какъв е. Вие сте започнали, като ви гледам колко сте годишен, при един закон, който искаше от вас, не повече, най-малко 25 години трудостаж, вие имате 38. Защото от мъжки пол. Така, защото от мъжки пол, а жените искаха 20 години. Този закон... И имат по-ниска пенсия. Внимавай, защото да чуят всички хора. Значи 25 години за мъжете, 20 години за жените, 55 години възраст навършена за жените и 60 години за мъжете. Съгласно малумниците, които говорят за точки, ще им кажа, че това бяха 85 точки и съответно 75 точки, които по-късно изведнъж като казаха за точки, станаха 100 точки, нали така? Така, сега ги дигат към 105. Така че, господине, вас ви хваща закон, който действа с стара дата. Вие сте сключили трудов договор тук в България, да работите, да ви отнемат от вашите трудови доходи, да плащат пенсията на тези, които са
пенсионери. Като са ви казали, че на 60 години с 25 години трудов стаж вие ще можете да се пенсионирате. Вие сте можели при това да не работите, нали, от 20 годишен, но примерно от 35 годишен, пак щете да я докарате. Тоест, вие вече, ако има закон, който е твърд закон, както природните закони, примерно, силата е равна на масата по ускорението. Не, чакай да кажем. Тук те не са природни закони, но не могат да бъдат в ущърб на хората, които едностранно са сключили договор с държавата. Значи, аз, понеже утре почнат предаването на юристката, искам да се намери юрист, който да поведе дела за защита, внимавай, този юрист да съди държавата за това, че е нарушила трудовия договор с всички тези, които са почнали при тези условия да работят. Ето това искам. Не искам никакви помощи, нищо. Искам да кажа, след като аз съм плащал пенсиите и са ми взимали на мене 34% върху доходите за социално осигуряване и аз, примерно, съм живял без тези пари, откъде да се не 10% примерно ще бъде данъка и колко са там. Тоест, ние искаме да видим, че в България има закон. Да ви кажа. Не, ще ви кажа, защото нашите наследници ще ги побъркат още повече. Къде те? Да. Ами, бих искал да кажа следното нещо. До 2001 година аз съм гласувал за СДС. Обаче много обидно ми стана, когато Петър Стоянов като президент на България се появи в Щатите и каза: елате да снимате в България, защото тук е ефтина работната ръка. Не защото са кадърни актьорите, не защото имаме кадърни оператори, не защото имаме всички кадърни хора, които могат да обезпечат това нещо, а той каза ефтина работна ръка. Което означава, как аз като ефтина работна ръка бих могъл да обезпеча пенсията на мама, на тате и на дедо. И в тази секунда аз приключих с синята идея. Това е един от смисълите. Второто нещо, което искам да кажа е, че в момента по-целесъобразно се създава и сив сектор или по-скоро черен сектор. Взимам цветарите. Има хора, които си залагат живота, апартаментите, всичко, за да се отворят едно от две цветарски магазинчета. Тия магазинчета плащат ежегодно ток, наем, вода, заплати, осигуровки и всички там лицензии или каквото се нарича. И когато дойдат ден година крайни, 8 март, Светница, Великден и така нататък, всички цигани с разрешение на Столична община се появяват около черките и продават цветя, изяждат хляба на тия хора, те фалират и те остават също без пенсии. Та господин Радев, господин Ценов, господин професор, извинявайте, че не ви позна. Не ми интересува как ще оправим днешната ситуация в България. Да, аз бих ви задал само един въпрос. Как гърците се оправиха? С ефтината работна ръка, как гърците се оправиха? Ами, ефтината работна ръка, не знам как са се оправили гърците, но аз казвам, че никога няма да бъде ефтина работна ръка на когото и да било. Правилно. Добре, включете си сега телевизора да чуете отговорите. Веднага отговарям, разрешете. Хубаво Иван Ценов каза за един термин колониалната администрация. Туземна. Колониалната администрация, ако дойде, берекят верси, защото те поне си управляват и си носят отговорност. Те са тук малумници, които никаква отговорност не могат да носят по дефиниция. Понеже зрител се обади и го каза за Петър Стоянов, един типичен пример на представител на тази туземна администрация. Той говори за нея там, бедна, да, елате тук си плащате много малко. Само един такъв представител, не човек с достоинство. И вижте как те си го връщат. След това избират си го там някъде изразни техни комитети, тук хубаво ви заплатите. Ето, разбирате ли, те се поддържат. Той представител не е бил представител, не е президент на българския народ. Макар че се прави, аз съм седеса, аз не знам, на разни глупости там ги говори, но факта беше... Как при тази ефтина работна ръка се явяват хора, които от трудови доходи ще изкарват по 330 хиляди лева на месец, не на 5
влезеха в Европейския съюз, тръгнаха да правят олимпиада, на която всичко сега е в бедствие, всичко се руши, не се ползват никакви съоръжения от тази олимпиада и се нагъртаха и се нагрузиха с спекулации, с всичките неща и станаха най-големите бойци в Европа. За съжаление, не в целия свят. И сега всички треперят за банките, как да спасяват банките, да си им дали парите. А ние българите, дянковщината ни притисна, ние трябва да бъдем, може да сме бедни, но трябва да бъдем честни. А Гърка не е честен. Гърк, като се ръкува с тебе, трябва да го прибориш с пръстите на ръката твоите и после да види да не те признава. Например, понеже зрителът питаше как може да се оправи положението. И аз направо отговарям, вземам си най-общото мнение, така изразявайки. Сменете тази туземна администрация, служете ни честни, подкупни хора, които могат да оправят, които могат да действително за народа си да работят, да правят политики и доходи. С власт и пари. Власт и пари. Трябва да се смени властта и да се пусне една допълнителна инфлационна система. Понеже си говорим, разказваме вицове, нали? Да. Младите трябва да знаят, че на времето нямаше политолози, но имаше хора, които измислиха вицове. И, например, един виц беше много по-стойностен от един политологически анализ, защото на тия плащат да лъжат. Аз мога да разкажа много вицове, нали? Радио Ереван, например, как отговорил, нали, на въпроса на един свой слушател, как е по-хубаво първо да се дигнат цените на стоките, а след това заплатите или обратно. И ще ми извиниш, сега шурам, а младите не са чак толкова затворковци. Водещия казва: ало, чакайте, една госпожица, вика, е много притеснена, първо ще отговоря на нейния въпрос. Тя казва, ще сключва граждански брак и пита как е по-добре да си легне първата брачна нощ. Те пак без да се мини или с Макси нощните. Но тук без да се казал така: госпожице, както и да си легнете, едно и също се случи. Същия отговор, вика, важи и за първия въпрос. Говорим за вицовете. Не искам да ви кажа пак още един път нещо. Вижте, България няма държавност от 1000 години. Но има български народ. В момента се изпълнява втората част от плана. Да изчезне български народ. Казвам го най-отговорно, следа го, и Георги Марков го е писал: 72 година ще изчезне ли българския народ. Още тогава той казва за какво става дума. 72 година. Отворете си съзнанието, както се казва. Много тъжно. 72 година той, като човек близък до някои кръгове, разбира, че в България нещата демографските отиват назад. Циганизацията и турцизацията започва. Българите престават да раждат нормално, както са раждали преди. Ало, здравейте. Съгласен съм, че точно натам водят да изчезне българския народ. Икономически всъщност го прогонват от България. Правят етническо прочистване на българите по икономически начин. Унищожават предприятията, заводите, и след като хората нямат поминък, няма какво да едат, те искат, не искат на принципа на миграцията, както са били на времето хората, но най-лесно са животните, смисъл, като изсъхне тревичка, търсят къде е зелената тревичка и къде идват, те сами идват в резервата за избиване на индианци, българи, София и още 10-11 резервата. Да, ама стария шаман казал сега на президента на Обама: вземете пример от нас, ние сбъркахме с емиграцията. Допуснахме емиграция. Вземете пример от тази работа. Емиграцията е опасно нещо. Продължавайте. Но то всъщност, ако погледнем, точно както в Америка са избили индианци, така избиват и кореното население. Тук и всъщност създават новите американски еврейски. Да, вие разбрахте ли обаче какво казах? Щом индианците са сбъркали и са допуснали американците, т.е. белите, като имиграция, сега американците бъркат, като допускат българите в имиграция. Има и нещо друго, което всъщност ние не го знаем. Всъщност те принасят Византия в Америка, а сега я връщат обратно тук. Да. И те по този начин контролират нещата. Вижте, че това са само техни магазини, едем само тяхна изкуствена храна, сме бедни, болни, дебели. Всичко е тяхно, медии, телевизии, радиа, абсолютно всичко е тяхно. Да, ма Иван ядия ляпа и зато и не е добрал. Сега искам да кажа нещо за господина. Кажете телевизора. Одеве бях казал, че нас ни хванаха в чувалчето, в капанчето. Ние говорим за доходите, за материалните стимули. Извинете, обаче аз не съм съгласен с професора. Имаше различно заплащане при социализма, имаше трудови норми, имаше хора, които на една и съща работа, като работят, единият толкова прави, другият толкова и получаваха различна заплата. Вярно е, че навсякъде в администрацията има мъртви души такива.
Така си беше и така си остана. Но имаше нещо много важно, което трябва да го знаят младите. Българина уважаваше можещия и честния човек. В момента можещия и честният човек са на изчезване. Те са изчезвали. Преди можеше да живееш сносно, ако си честен, сега просто не можеш дори да се възпроизведеш, ако си честен. Просто няма как. И затова искам да кажа, понеже ти ми каза одеве за тази минимална заплата. Много отдавна в белите страни, тези, които са въвели капитализма, са казали така: ако искаш да си работодател, ти ще плащаш такава надница уейт, нали, на твоя работник, че той да може да се възпроизвежда като работна сила. Като работна сила. Да. Защо? Защото аз не съм глупак работодателя, имам деца, те ще трябва да също да имат работници. Но ако аз унищожа моя работник и той не може да се възпроизвежда, естествено, че моят син ще умре. Тоест, модела хищник-жертва, това е хармоничен модел. Не може хищника да издаде цялата жертва, защото след това и той ще умре. И затова тук не е въпросът дай да му дадем на това толкова или има толкова. Хищниците има едно правило, което е много важно. И няма хладилник. Хищникът няма хладилник. Хищникът става хищник, когато е гладен. Така. Искам да кажа следното нещо. Човека не е такъв точно. Той е много по-лошо животно от тези, които там ги показват. И сравненията с животните, животинско малко несправедливо, той не е изкрейзил някой, нали? Човека е много по-лошо животно. Той целенасочено ще те унищожи. Без да мисли дори, че това може да му навреди и на самия него. Значи ти изяждаш жертвата си и ти умираш. Въпросът е следния. В момента забележете за какво става дума. На кои им плащат? На тези, които водят в медиите предавания, които са пълен абсурд от гледна точка на морала, от гледна точка на ценностите. Погледнете само какви пари се дават на някои, които стават сутрин в 4 часа, да дойдат от сутринта, от 6 часа, да ми четат някакъв вестник, да ми говорят глупости, да имитират, че контактуват с народа и така нататък. И вижте какъв ужас ги обхваща. Но защо? Защо? Реклама. Защо бе реклама? Нека да го обясня още един път. Знаете ли как им плащат на тези медии? По няколко канала, но единия е рекламата. Кой им дава рекламата? Този, който ги гледа. Защото той плаща Кока-Кола, примерно, майната и на Кока-Кола или ракия, там има в перото и за реклама. Фирмата си е казала толкова за това, толкова за това, толкова за реклама. Ти си купуваш питие или нещо друго и плащаш рекламата. Този същия олигарх плаща чрез медийния пазар и по някакви други начини и всъщност кой излиза? Ти плащат на едни огромни пари, за да те лъжат, а ти всъщност им плащаш. Добър ден, господин Радев. Добър ден. На вас, на доцент Ценов и на професор Георгиев. Да. Сега, господин Ценов познава, дето проведохме спора за дали по-скъпим, дали водата е студена или това ще не сме спорили. Така, господин Ценов, един въпрос към вас. Да. Кажете ми, отговорете ми, каква е разликата между това да отидете в Северна Корея или да се обадите към водещия и да му кажете на това, дето говори, като не му харесва да се натисне дистанционно. Има ли разлика между двата въпроса? Не ви разбрах какво? Сега запитвам така. Вие казахте, че и това действително е неприятно и е така. Когато някой ви каже, да бъдете в Северна Корея, нали? Да. Така. Плащат му, за да ти каже това. Плащат му. И да, те преди това, знаете ли какво правиха руснаците? Най-светлите умове, за да не ги убиват, ги екстрадираха. Професори и други казаха, Сталин ги екстрадираше и Ленин. Чуйте ме, господин Ценов. Чуйте ме. Сега, нали ме чуете, господин Ценов? Чувам се, да, аз му плащам на този малумник, защото плащам рекламата на фирмата, която... Да те попита разликата каква е разликата? Каква е разликата? Той е длъжен да се държи интелигентно, защото аз му плащам заплатата. Нищо, че часа на месарите се води в часа дистанционно, бе, може да го смените. Чакайте ме, какво искате? При социализма трябваше да седим на страна, за да бъдем честни. Сега трябва да не гледам телевизия, за да не гледам идиотите. Гледам ги с удоволствие, ги гледам идиотите и му го казвам. Един месар не може да бъде водещ. Той му виж само физиономията. Господин Ценов, чуйте ме. Чувате ли ме? Чувам, да. Много си прав. Всичко сте прав за това, което казвате и за месара, и за другите журналисти, и за абсолютно всички журналисти. Аз това го поддържам. Затова им плащат. Така. Но аз друго искам да кажа. Другия въпрос, когато някой, който слушател, казва, обръща се към който водещия и му казва, другия, който се обажда и прав да изключи, да се смени за цялото, да смени програмата. Защо ще сменя програмата? Прав сте вие. Трябва журналистът да се поправя, а няма да се изключи. Ама защо? Защото той му казва така, оня другия идиот
като мене ще те посреща на другата програма. Ти нямаш избор на практика. И ти ако си пазарна икономика, нали, действително, ти не мога да пратиш при конкуренцията да купува. Това значи, че туземната колониална администрация се ръководи от едно и също място се ръководи. Благодаря ви, аз включете телевизор, аз ще ви отговоря. Ето това го праща при другия. Разликата е, както казват, разликата е едва ли. Защото някога, когато пуснаха втора програма във Великия Съветски съюз, на първа програма другаря Брежнев четеше доклад, а на втора програма води се клати си, пусни първа програма. Сега обаче може да си сменяте 168 канала и може да гледате и от единия до другия край на света и да чуете и едната лъжа, и другата лъжа. И това цигарето, дето много знаем география, го виждам вече на 10 телевизии. Ма не само това. Ма цигарето си е много на място. Ама моля ти се, бе. Ало? Много си добро дете. Ало? Да, къдете? Ето един заповядай, се обажда. Кой? Къдете? Да, заповядай, къдете ще. Да ви кажа, кой е всяко в устата на депутатът? Народът. А какво си мисли депутатът устатът? Доходът. Това, което остава за народът. Така е. Но народът, какво казвам? Като казвам народът, разумявам всички добри българи, източващи чорбаджиите. Защото когато парите ви орят, право се крие под стълбите. Знаете ли защо става така? Защото на капиталиста стареят косите, стареят очите и ушите, не стареят само отността. Капиталистът не владее своето богатство, той не владее него. Това е капитализма. Алчност, безкрайна до безкрайност. А на този избората бих му казал следното. В Северна Корея си е 10 пъти по-добре, отколкото в Европейска България. Европейски съюз. Тук време, палиме се, гатиме. Кажете сега да ви попитам. Вие в Северна Корея ходили ли сте? Чакай, бе, защо на мен ми го казваш, бе, ало, без предата? Питам човека, бе. Аз го питам, какво ми вика този предата? Ти какъв си? Иване, има и малко така. Какво те прекъсвам? Какво общо имам аз със Северна Корея? Аз тук цитирам как ме праща не мене, а някакъв друг. Ти разбрал ми говориш за този с брадата. Ти кюсе ли си? Аз съм кюсе. Нека ти кюсе, тогава какво те дразни моята брада? Аз не съм говорил по нищо, бе. И аз си отвори ушите, бе. Отвори си ушите, бе, човече. Аз съм тук гост за това предаване, съм водещ. Отвори си ушите, нищо не съм казал за Северна Корея. Иван Ценов, вземи се изтегни малко. Иван Ценов само цитира си такива като... И то протестирайки. Чакай малко. Ма не, протестирайки, защото това е клон дошъл. Да, Иван Ценов само цитира си такива като Люба Колезис, дето го пращаше в Северна Корея. Само на Люба Колезис. Месаря пращаше други в Северна Корея. Месаря, добре, и Месаря. Не, Кошлуков, стой, грешка. Кошлуков. Дето ходи с... Кошлучето, демократа Кошлуков. Ама не това, защото... Извинявайте. Кошлуков, извинявам се за зрителите. Професор Илиев, защо има минимални заплати? Минимални заплати има... Що са фиксирани? Да, веднага ще отговоря. Значи това е главно в англосаксонските страни почти не се прилагат минимални заплати и ако даже попитате някои постулати на Милтън Фридман, той дори изобщо не споделя такова разбиране да има такава категория. Може би не знае какво е минимална заплата. Не, той много добре знае, но той казва, той е свързва минималната заплата с държавното регулиране, като казва, вижте какво, имаме пазар, вече нали целият свят е пазар, поставени, страните са поставени и функционират икономиката на пазарна основа, щом там отделни стопански субекти си работят, в крайна държавата, която е извън тая игра, взима им налага някакво ниво. И от тази гледна точка, да, действително, в много, пак казвам, англосаксонски страни, независимо, че скоро Щатите, Великобритания, Германия приеха минимални работни заплати. Сега вече казвам аз, за България обаче, господин Радев, не знам, някой да се каже и Ценов думата, но за мен е като знам какви са предприемачите в България. Като знам какво нещо е, какво ние там. Още повече това, те не са и предприемачи. Аз употребявам такова социализованото. Това са хора получили с някакви курвачета. Развили там борцета, стъсани виши и така. Той развива някакво производство. И сега на този човек, ако ти в тази държава не сложиш някакъв минимален праг на заплащане, да знаеш, те няма да имат срама да ти плащат и 10 лева на месец. Да. Просто той е толкова... На кого? На етите работници. Няма да
да отидат при него. Няма и къде ще идат така безработица, кой ще прави? Абе, сега ще безработи. Аз ще замина за Гърция. Ще замина за Гърция, бе, за Гърция. Ще ви кажа, дори когато искат те да притиснат работника, му плащат върху 4 часов работен ден, му плащат половината. И работи 16 часа. Половината от минималната заплата. Тук има според мен... Аз съм съгласен, че правят разни хватки. Това да не трябва, аз по-мога да ти кажа хиляди примери на излизане от законното положение. Минималната заплата носи един минимален праг на социалните, здравни и пенсионни вноски. Задължителен праг. Минималната работна заплата е категория, свързана с определене на една парична издръжка на човек, който е с най-ниска квалификация си приема в страната, да му се решава нормална издръжка. И тя става своего рода някаква база, в която всички останали, целият строеж, целият скелет на доходите на заплатите, вече почва да се спира върху тази минимална работна заплата. Справедливо. Пред 20 работни дни, при 20 работни дни на месец, 340 лева са 17 лева на ден. Виж сега, Не бъркам ли някъде? Не бъркаш. Така, значи 17 лева на ден, ако отидеш да леси на площада, или ако отидеш в София, там където се наемат общите работници, няма да намериш такъв работ. И няма да ти дойде. В никакъв случай. Значи, имайте предвид... Не, аз те разбирам мисълта. Ти искаш да кажеш, че минималната е много далеч изостана от... Сигурно и Иван ще го потвърди. Аз съм съгласен от това. Че тази минимална работна заплата е на всякакви граници. За официалното и за неофициалното говоря, когато аз говоря. Да, става въпрос за нещо друго, което те да разберем. Той даже и тая 310 или 340 та минимална работна заплата, ако попиташ председател на Българска стопанска камара, там един бивш агент, мисля нещо беше, един, както и да е, и така нататък, той ти казва, страшно много големи минимални работни заплати, ние ще ликвидираме българския бизнес. Защо? Защото той много големи разходи са върху тази минимална работна заплата трябва да плаща част от социалните и здравни осигуровки. Работодател. А някога беше така, че работодател плаща си всичко. Да чуем зрител. Ало? Ало? Да, кажете. Господин Радев? Да. В момента загаси телевизора. Добре, това е на един Москов. Здравейте, привет на тримата, които много уважавам. Да, и ние тебе. Казва се Найден Москов. Разбрахме. Сега да ви кажа първо една вест. Тъжна или радостна? Моля? Тъжна или радостна? Първо започвам с радостно. Кажете. Малко е закъсняла. Вече мина празника на българския политик, 1 април. Така. Мина, но все пак е актуална. Кажете. Установено е, че Господ Бог е българин още от 1994 година, когато победихме Франция. Казват, че сега, 20 години по-късно, той е поостарял и се е пенсионирал. И е станал член на една от българските пенсионерски организации и ще съдейства да получиме такива швейцарски пенсии 2800 евро. Найдене. Да. Слушай ме внимателно. Господ Бог е бил президент на целия свят и той ще си получи президентска пенсия без ограничение. Кай нататъка? Това е така, защото се провежда проучване за провеждане на референдум, както в Крим, за присъединяване на България или към Монако, или към Швейцария. Аз искам към Съединените американски щати. И без това са тук, нека да бъдем като Хаваите. Техен 54-ти щат. Това искам аз. Не. Само не Съединените щати. Защото те са завоеватели. Добре, кажи второто сега. Тъжната вест. Сега, тъжната вест е, че в вестник над 55 е публикувано, прочетете го. Не го четеме, това вестник, но кажи. Да, на страница 5 вестник над 55, понеже обяви, че става медия на пенсионерите, за обединение на пенсионерите пак, и там има публикувани две
И другия? Втората статия е на най-великия водач в пенсионното движение, нарича се Димитър Кисимов. Кисимов, да. Това не един и лъже другия. Халвазията и бурзадията. Да. Прочетете статии... Няма, виж какво нагледа. Значи това вестник не го чета, защото той се изтърка. Но все пак той се опита на времето да ви направи асоциацията на пенсионерите. БАП. Кажи сега, какво стана с БАПа? БАПа? БАПа стана... Три. Аз мисля, че са повече. Има БАП Люлин, БАП София, БАП Обединение, БАП Разединение и така нататък. Сега аз искам да използвам твоя случай, за да кажа: уважаеми господа пенсионери, елате колкото ще може повече на Александър Невски в 11 часа четвъртък, за да можем да отидем и да викнем на Вяра Анкова вън от София. Българската национална телевизия да си отиде на 8 километър, там където и беше определено мястото, и да ни затваря една улица, за която даже не плаща и наем. Това е. Добре. Ало? Да. Искам само да кажа още нещо, че във връзка с базовия доход без... как беше? Без... Гарантираният базов доход. Така, е по-добре за България да се въведе без базова работа. Може. Опитват се вече, карат циганите да метат и така нататък, което не е лошо. Благодаря ви. Значи ние се опитваме няколко пъти вече планината да отиде при Мохамед, т.е. при Вяра Анкова, при Фатма, за да ни покаже. Все пак и тя ни показва. Но аз имам едно знаме, на европейското знаме, със сърпа и чука, то път си го занеса да го показва него. Защото или трябва да бъдем федеративно включени в Европейския съюз, или трябва да бъдем федеративно включени в Съединените американски щати, защото там законите се спазват все пак. Има ги, но се изпазват. Да не казвам къде другади ще ни вкарат накрая с цялата тая дъндания, защото не ми се иска да преживяваме една и съща история два пъти през живота си. Аз съм роден в Царство България, нали? Видял съм едно, второ, трето, не искам това. И все пак, Иване, да чуем пак зрител и си продължим. Ало? Ало? Господин Радев, исках да кажа, че не спазват Виенската конвенция за защита правата на човек. А именно с една точка. Че човек трябва да получава толкова доходи, че да се самоиздържа или само възпроизвежда. И гледаме колко е минималното за оцеляване на хората. Те го смятат 560 лева, но реално е 1100 лева. И тези реално 1100 лева, още изследване на National Geographic от 85-та до 89-та година, тези 5 години са включени, в смисъл като покупателна способност на хората. Примерно билетчето за трамвая, колко е, дали ходите на опера, на театър, на море и така нататък, се равнявало на $800. И $800, като ги обърнете съвременен вариант, те се равняват на 1200 лева. Толкова дават минимално за всяко десетилетие, които... Най-новите изследвания, които току-що четах на компютъра вчера, беха при 4-членно семейство и двама работещи, и двама от тези 4 члени, трябва дохода да бъде 2800 лева, за да живеят нормално. Ама те трябва да се задължат. Не може хората да са роби в България, верно да работят за 10 лева. Не може да бъде това. След като сме този Европейски съюз, тогава за какво направим? Чуйте ме да ви кажа. Аз нарочно съм се заробил в пенсионерската проблематика за това, защото там не могат да кажат пенсионерите лошо да работят, ниска производителност на труда или пък не е морално. Край на краищата единствените морални хора, които добре са работили някога, може да не са управляли добре, но добре са работили, това са пенсионерите. Говоря за трудовите пенсионери, пенсионирани до 1997 година. Защото всеки един пенсионер, пенсиониран след 1997 година, могат да му намерят кусур, слабо е внасял и така нататък, и така нататък. Но в старата система трудовият пенсионер не заслужава това, което е. Благодаря ви. Само за Виенската конвенция. Трябва да спазват Виенската конвенция. Това е основното нещо. Благодаря и аз. Да, благодаря. Аз да допълна. Значи, не става въпрос само за Виенската конвенция. Първо има една декларация за правата на човека.
град Филаделфия, Съединените щати, знаете, има една декларация, която е публикувана. След това има на МОД, Международната организация на труда, също има една декларация по отношение на доходи и заплащането. Значи всяка една държава следва да осигури такива парични средства за живот на хората, които са достойни за техното съществуване. Да, правилно да чуем и зрителката, която прекъснах без изклала. Много добър ден, извинявайте, бих попитал господин Радев, вашите гости. Аз малко не съм ориентиран. Ами постоянно има робот срещу Европейския съюз и Америка. Ама нещо този народ съм много зле да се не се ориентира и да гледа гръб тая Америка и тая Англия и тая Франция и Германия. И още нещо един зрител каза, че Америка завоеватели. А Хан Аспарух, господин Ценов и професора, какъв е Хан Аспарух? А не ми се струва да ви благодаря ви. Да, благодаря ви и аз. Хан Аспарух, който е завоювал територии. той е държаво образовател. Ама не, значи не може да говори за Хан Аспарух само от късен, защото да каже за Хан. Да, действително, но тогава имаме едно велико пресение на народите. Оттам тръгват страшно много народи. Нека оставим това и да се спрем на нещо друго. Какво лошо съм казал аз, че когато сме си дали съгласието и сме подписали договорите, трябвало е да ни федерализират в Европейския съюз или да ни вземат като 54-ти щат на Съединените американски щати. И без това ги храниме. Разберете едно нещо. Ние произвеждаме и изнасяме 5,5 милиона тона зърно годишно. 5,5 милиона тона зърно годишно. Вместо да храним животни и да изнасяме месо и да натрупваме още по-голяма се, ние издържаме Европа с това зърно. Нали? А внасяме от тях месото. Добре, нямам нищо против. Това е кооперирано движение насам и натам. Но трябва да има и баланс в бюджета. Европейският бюджет трябва да ни балансира и да ни изхранва и да действа за който. И тогава минималната пенсия, щом в Европейския съюз 400 евро, трябва да бъде и в България, а те да вземат мерки по тези въпроси. В противен случай аз съм против продължаващото хармонизиране на страниците, които Симеончо подписа, Сергейчо изпълняваше, сега Орешарски, че крета криво-ляво, единствен Дянков дет се оказа достоен и вика, ние така, ама няма така. Той се боли от власт, Как Дянков щял да преска руснаците, получи да работи при тях. Представете, този туземец, пръстен, гаден, миризлив бе. Просто не ме дърпете с Дянков. Дянков е като мумия. И руснаци. Аз обаче искам да кажа, че тези руснаци, които преди управляват Русия, тя халхабер си кой ще преска той, бе? Да. Какво сега в Украина една олигарски воюва срещу други олигарски. Както казва Иван Минчов Вазов на времето за Кримската война. Ето там зад морята две царства се бият. Зло е турци, ако паднат, зло ако надвият. Хора, пак ви казвам, една държава, за да бъде нормална държава, трябва да има елит, който да има корени в народа. Господин Сенов. Ако този елит има корени в Москва, в Вашингтон, в Брюксел, той не е елит, е туземна колониална администрация. 1000 пъти го повтарям. Не можеш да искаш от един такъв човек да мисли за България. Той мисли най-много за децата. Една дума аз не мога да приема. Нормална държава, нормални отношения, нормални закони са за нормално време, а ние живеем в ненормално време. Кой живее в ненормално време? Ние. И кое е ненормалното? Когато бедствия, кризи и така, тогава вече нормалното става ненормално. Я го питам и Ферарието дали е нормално. Ти го чуй, а ненормално става нормално. Аз съм имал случаи в спасителната служба на други места, когато някой търпи бедствие. Лавина паднала. И седнали... Точно така. Това, което стана 89-та година, падна една лавина върху нас, дайте си дохме на думата и да ни извадят труповете. И когато група чиновници или такива като нас са седнали на топло и разсъждават каква е логиката на потърпев се, стигат до обратните съждения. Потърпев се излезал от лавината, заминал за село Рила или град Рила, а ние копаме и го търсим и там, защото не знаем, че той се е измъкнал. Значи не можем да търсим нормални разсъждения в ненормална обстановка. Мога ли да дам? Пуснай зрител. Ало? Ало? Да? Кажете. Предаването искам да се включа. Да, включени сте, кажете. Добър ден. Добър ден. Първо да поздравим с професионалния празник всички лекари. Чудесно. Трябва да ви
ви кажа нещо, тъй като говорите за пенсии. Да. Преди 4 години напуснах България, бях лекар в първи помощ. В момента работя в Канада. Чест и почитание. Така, не работя като лекар, работя към един здравен фонд, застрахователен, Да. и определям, т.е. на базата на документи. А на базата на това си ти запознат като лекар? Ами аз имам 7 специалности. Да. И между другото, сутринта чух една журналистка, където каза, че учим 6 години не учи. Аз съм учил 17 години, имам колеги 20 години, има 8 години, които вече не са... Еми специализации. Да, а аз уча 60 години, да ви кажа правото. Аз продължавам в момента. Като инженер по електроника. Какво ли не беше? Лампи, па транзистори, па... Казвайте нататък, да, прави сте. Мисълта ми е, тъй като и за пенсии говорим. Да. Значи за 15 години, това, което аз ще направя в Канада, ще получа една средна пенсия, която ще бъде от порядъка над 2000 и няколко долара канадски. Така е. С които аз ще си живея много добре и цялото ми семейство. Разбирате? Да разбираме, Нейков не е там министър. 25 години имам в България, за които, знаете ли колко пенсия ще взема като лекар в българска помощ? Кажете. Сигурно някъде малко над минималната. 250 лв. Сега искате ли да ви кажа аз нещо? Сега, Чакай да го чуваме човека. Кажете. Да, само секунда. Тук в момента здравна каса не знам така. Ами, просто съветвам всички български политици да дойдат в Канада. Една хубава държава, една социална държава и да видят как е направено здравеопазването, което е абсолютно безплатно, както беше преди 90-та година в България. Честито. Лавината на Сашо Радев, дето дойде. Лавината. Не, дали го чухте какво каза? Но е направено без скрити сметки. Чуйте ме. Вие много точно изпреварихте моят отговор, аз първо сега на Иван Тенов. Тригата лавина на Бари Димитров, филма Лавина на Бари Димитров. Аз съм главният герой там. Комунистите направиха този капитализъм, който преподаваха, че е в аз съм главният герой там, Кирил Философът, заедно с Пазарилов. Даде ма Иване, има и търпение малко. Ама сега за лавината, тук става въпрос за следното. Моралното падение на комунистическите партии, моралното падение на този човек отишъл в Канада и му дават пенсия по-голяма от тук. И там го няма Нейков. Там няма комунист, който е става капиталист. Става сега да прекъсваш човека. Аз не го прекъсвам, ние говорим глупости вече тук. Ще си сравняваме лавината, той Канада. Канада не е България. Тя не е съветски модел. Тук ни потрошиха 44-та година. Канада, знаете ли какъв модел? Канадски сигурно, дай да го дам. Не е канадски, тя е английски, тя е подкова. Хубаво, а тук ние сме руски. Точно. Ами господине, искате ли това искате ли да ви кажа къде сме били ние 88-9 година? Аз съм бил и в Москва, аз съм бил и в Лавения. И като бехте в Москва? Аз съм специализирал. И между другото, една от големите ми специалности, кардиохирургия, съм е получил в Ленинград. Така че аз към Русия така хубаво... Питайте си, господине, само че Горбачов направи всичко, потрошиха ни и толкова. Ако не ви е ясно, съжалявам. Горбачов, руската наука, както и американската наука, медицинска, както и европейската, включително и българската, трябва да ви кажа, са на много високо ниво. Ама елате тогава тук да си ползвате пенсията, бе, господин, защото всичко тук е много хубаво. Да ви кажа ли защо заминах за Канада? Ами защо? Защото станат... Един, който в момента се прави на политик, беше водещ на едно предаване. Те имат две телевизии, ББ и Бареков и Бойко Борисов. Две телевизии. Значи, целият мой екип беше обвинен от него, че една циганка не сме еди-какво си. Направиха, разследваха ни 4 месеца и така нататък. Накрая, когато помолихме тази телевизия, не казвам коя е, и той е водещ, не ни дадоха право на отговор. В 4 вестника, знаете ли къде публикуваха решението на съда, който ни уневини? Знаете ли къде го публикуваха? Една страничка там някъде отзад, където никой не чете. На първа страница бяхме как сме убили едва ли не това момиче. Което момиче беше гладувало 7 дни.
Коя година е това? Много. Нали от 15 години работи в Канада? Вадихме отвътре, почти тя беше в кома. Чакайте, от колко години сте в Канада, вие не можах да разбера? Вие говорите за неща, които станаха скоро. Не, аз ви казвам една телевизия, когато имаше един водещ. Коя година е това? Преди, когато беше началото на правителството на Бойко Борисов начало. Значи вие сте отскоро в Канада, доколкото да ви. Така е. Казвам ви тогава. Канада е една жестоко социална страна. Знам много добре. Това, което вие казвате, Канада е антипод на Съединените американски нормална страна се казва. Нищо общо няма Канада и Съединените. Точно така. Благодаря ви. Здравеопазването говорим. Ще ми бъде много приятно пак да се обадя. Благодаря. Значи имам молба към водещия относно пенсионната система. Слушам ви. Аз ще се обадя да ви на имейл адреса ще взема. Ами моля, си ми каже имейла ми е много лесен. Радев 38. Без пауза. Радев 38 кломба abv.bg. Значи молбата ми е, искаме да поговорим за пенсионната система, защото само моя брат, който съм го взел да работи при мен, беше продължение на 34 години миньор. 34 минен инженер. Първа категория труд. Първа категория труд. В момента пенсията, която трябва да получи в България, е 1480 лева. Знаете ли колко взима? 770. Максимум взима. Добре, запомните ли имейла ми? Радев 38. Всеки месец с 700 лева дотира фонда. Да. Благодаря ви пак. Запомните ли имейла? Да, запомних. Да, пишете ми, аз ще ви отговоря. Аз съм 15 дни още в България и ще ви се обадя. Добре, благодаря ви. Искам да спомена и аз, днеска наистина е 7 април, ден на медицината в България. По наше време ние имахме система доктор Шемачко, на която система доктор Шемачко, копирана от Съветския съюз, бяхме стигнали до върхове на медицинското обслужване за нашата територия, като пик. В това отношение ние 25 години ще лутаме като Самуиловите войници насам натам и трябва да ви кажа, че стигнаха до извода, че 400 болници били много за България. Нямало толкова медицински персонал, който да обслужва вътре, че 5% от младите лекари само казвали, че ще останат в България, че средната възраст на лекарите била 53 години, че нас не лекували 80 годишни професори, което е верно, че цялото обслужване на Софийска област е спешното обслужване от фелдшери, от среден медицински състав, и че сега въвеждат паралечители, които 3 години ще бъдат обучавани. Извинявайте много, драги приятели. Ние стигнахме до там, откъдето почнаха след 9 септември. Най-напред имаше ГСО, чували ли сте го да стане? Готов за санитарна отбрана. После имаше библиотеката БГСО и се учиха всички как да си правят превръзките и как медицински да се самообслужват, не само зависими от знахарите. Аз съм падал много от малка височина, но си счупих на времето дясната ръка на 2 места. Извикаха един знахар, касапин, който с колчета ми шинира ръката в Асеновград. И нямам никакви проблеми с тази ръка. Чакрация, така да се каже. Аз съм си търсил кръка на ски от планинската спасителна служба и бех 5 месеца в гипс, 50 години след това. И трябва да ви кажа, че кръкът ми и сега ми служи. Значи, ние сме оцеляли и благодарение на развитието на медицината. Не знам следващите как се оцеляват, дано да успеят да оцеляват. Все пак и вчера чух едно голямо постижение. Родилка в кома, извадили след детето, спасили се и майката. Така че в България има много постижения на медицината, но като че ли не можем да изпълним точно това, за което Чирков протестира. Той иска 70 000 лева заплата на месец и е прав да ги иска. Само че трябва на мен да ми даде 7 000 лева пенсия, за да му плащам и той ме гледа в ръцете, а не в селото, за да ме приеме и да му обслужи. Така че чест и почитание на тази медицина, която все още си я имаме.
които са си дали Хипократовата клетва, забравена от Хасан Адемов, дето ни дава сега за 90 дни по една филийка хляб на всяко ядене допълнително. Не е малко, но баклава като няма и хляб си ядем. Таким викам. Ало, слушаме ви. Добър ден! Добър ви ден! Добър ден, господа професорите. Изказаха много темпераментни някои теми. Аз искам да им задам един въпрос. На базата на това, че в България един път се искат са определени минималните заплати, те са определени, защото, както каза професора, ако може да не им лева и 5 лева ще дадат българските десни, които смятат, че са десни. Защото тия десни ги направи комунизма, който не ги беше научил за това как се става капиталист и какво значи човек и какво значи работник и работодател, за да се стигне до там, че работодателът днеска да каже: абе, ние искаме да плащаме един ден от болничните, примерно, обаче това български работодател, ние трябва да им припомняме на тях, че за тия не 25 години, а предните 23 години, цялата българска работодател държеше всички на граждански договори, той не ги осигуряваше, сякаш че тия хора за 65 години, представете си как ще вземат 40 години трудов стаж. Второто, което е сивия сектор. Ако искам да ви задам един въпрос. Сивия сектор, знаете ли, че всички в строителството, ако си представим, че работят някъде около 100-150 хиляди човека на обекти сега, трябва да ви кажа, че всички не се осигуряват. Абсолютно всички. Идва майстор и казва: аз работя примерно на квадрат еди колко си. Никой не го зачислява на работа. Той майстор изобщо не му пука, че лъжи държавата и че на него няма да му бъдат взети никакви приходи за тая държава. Той, който му дава работата, господин работодателя, било държавник, било частник, той изобщо не му пука за държавата и ние си мислиме, че за тия пенсионери или за здравното осигуряване или да какво си, някой му пука за нещо. И другото, което аз искам да задам въпрос на професорите. Ами, господа професори, защо вие знаете, че поне по филмите, знаете, че има агенти, които представляват държавата, отиват, разбират всичко какво може да се направи и тогава отива истинската полиция, казва на работодателя, работник, за какво става дума и ще вземат мерки. Тук да сте чули един агент, да сте чули икономическа полиция, да сте чули инспекцията по труда, която е една от най-корумпираните системи и е централизирана от областта до София. И в София и казват, вече ако работодателя, който допусна нарушения, е по-голям, по-як, дават корупционните средства в София. Ако е по-малко, остават на областта да се справят с него. И ми кажете при тази ситуация, какво е решението? Аз ще ви мога да отговоря, защото е много важно. Значи, господине, първо, като не гледате предаването от началото, аз за цялото време стискам зъби, защото за икономиката в сянка много подробно обясних за какво става дума и дадох примери с предприемачи, че не плащат осигуровки, че върху пълното заплащане, че няма трудови договори. Тоест, вие повторихте на практика това, което вече го говорихме. Но вижте, господа, цялата модел е направен така и нищо не може да се направи. Нека да не се лъжиме просто. Ето сега плана Ран, за който си говорихме. Този господин Ричард Ран ми говори оня ден, че се дигнали няколко пъти доходите на населението. На кое население, бе? Номинално, на любопъвката ли? Номинално, но реално. Номинално, вижте, когато Иван Костов, професионален лъжец номер 1, беше министър-председател и заяви, че са предвидели двуцифрен номинален ръст на брутния вътрешен продукт, журналистите гледаха като отровени, а самата конструкция на неговия изказ няма смисъл. Няма номинален ръст. Има просто номинално, значи фиктивен. Има само реален ръст, т.е. физически обеми или преведени, брутния вътрешен продукт приведен към цени от базовата година. Това е елементарно за всеки човек, който се занимава с макроекономически показатели. Тоест, професионалният лъжец Иван Йорданов Костов се гавреше, защото той го знае много добре това, като говореше за... Ами при Жан Виденов имаше трицифрен номинален ръст, защото се стигнаха заплатите... Нищо не може да се направи. Нищо не може да се направи, защото е заложено отвън и отгоре да не
може да направи неща, съм бил в политиката и всеки опит да направя нещо ти беше с главата. Нека да довърша. Какво трябва да се направи? Самото изказване на нашия зрител, даже в края, така почувствах, че той дори сам си отговаря. Казва, там има една държавна инспекция на труда, която и аз направо му казвам, тази държавна инспекция е по-добре, закрите, бе, няма нужда да има тази държавна инспекция. Защо? Защото те не можаха да се справят нито по хигиена на труда, безопасност на труда. Вие сами виждате, ставате свидетели, непрекъснато там паднали 3 души, там станала авария, там не знам ти къде. Непрекъснато все стават разни производствени и такова. А това е задължение на тая държавна инспекция да мине, да провери, да затвори където не. А то началник е бил, не, вижте, Иване, началник на тази инспекция... филм, как се крадне и нищо не правят. Казвам ти просто един пример. Началника на тази държавна инспекция... Нищо не може да се направи. Нищо не може да се направи. Не, момент. Не, вижте... Човека пита какво може и трябва. Демократични средства не можем да промениме. Значи, не той началник на инспекция, който нищо не може да свърши, след това министър стана. Назначете хора, които действително държавнически, не от, както казвам, от колониалната администрация. В пирамидата на маймунките има хора, които действително могат да пирамидата на маймунките, в пирамидата на маймунките има 3 маймунки. Едната си затворила ушите. Това е властта. Тя вика, не виждам зло. Другата си затворила ушите. Това са блаженните работодатели. Казват, не чувам зло. Третата са профсъюзите. За маймунката, която се запушила устата, ето ги там. Която казва, не казвам зло. И остава пенсионерите да се вдигнат и да направят някакво зло. Това е. И зато и моя съвет е. Всеки четвъртък в 11 часа излизайте пред вашето кметство, да изпушите по една цигара, да си кажете по някоя приказка, да ви види кмета, че вие сте недоволните пенсионери, може нищо да не правите, но да ви види. Вие да се видите. После вече като свири главния марш на обед, идете да си хапнете каквото ви е направила бабата. Така че в това отношение първата крачка, която трябва да възстановиме, това е отново пенсионерите да започнат да излизат. Оттам нататъка, може би след великденските пенсии, си има и първомайски добавки към пенсиите, си има и 6 септември. Пари има. И вижте, тук вече се спирам на последният въпрос. Парите в България вече са импулсни единици. Това не са банкноти. Давайте на пенсионерите, които са на банкоматно разплащане, които искат, разбира се, давайте им по една премия всяка седмица към дебитната карта, към кредитната карта, по 10 лева, които до петък да похарчат като импулсни единици. Не вдигате банкнотите, давате го условно, като ваучери, да го похарчат за храна или за лекарства и да видите как оборотът малко от малко се отлепи. За тази работа обаче се иска ламаринени гасти и пипер. Защото това е динамика. Иване, ти знаеш какво са динамичните процеси? Много добре ги знам, бе. Не дей само да ти кажа. Вижте сега, дайте да не се правим тук на наивници. Просто не желая да участвам в такива наивни спектакли. България се управлява и отвън и отгоре. Толкова. Забравете, аз съм бил в политиката, нищо не може да се направи за българския народ, ако ние отгоре и отвън не са решили, че трябва да се направи. Не, искам да кажа нещо друго. Ето сега, щели сме да гласуваме, да избереме следващите, които щели. Глупости на търкалета. Гласуването сега е точно толкова фиктивно, колкото и при Тодор Живков. Тогава беха кандидатите на Отечествения фронт, знаеш, единни листи. Дали ще гласуваше? Няма избор. Колко пъти поставих въпроса? Поне променете избирателния кодекс в няколко елемента. Първо, да има бяла бюлетина, не на всички от предложените. И пак ще изберат същи. Пълно, не на всички. Като са не на всички, ще сложат малко по-светли хора. Защото ти не можеш да сложиш. Чувате ли ме? Ти нямаш кой да извадиш. Оплаши ми човека, бе. В България в момента казват отново, както казаше Филип Дивизов, гласувайте за който и да е. Само да се гласува. Що? За да легитимирате туземната колониална администрация. Да ги щипнат по допетата уния от вънка и ние да са доволни. Добър ден. Добър ден, къдете? Господин Радев, разрешите ли да задам един въпрос? Разрешено ви е. Понеже той до вас нарече Иван Костов професионален лъжец. Така е. Не само написал съм книга. Искам да го попитам. Той ще признае ли, че е професионален провокатор? Кой? Ще признае ли, че... Кой, Иван Костов ли?
пълнуващи писма на Минчо Мънчев Минчев, долеейки му се във вечна дружба и сътрудничество. Той е същия. Разбира се, преди 20 години, той се надява си... Остави го да си изкаже, да си изкаже човек. Давайте Да си изкажа. Да. Значи... Казвай, докторе. Минчо Минчев. Минчев. Не е така. Шеф на Нова Зора. Точно така. Тогава Да. рупор на реакцията. Тогава и сега политически противник на демокрацията. Той е същия Иван Ценов се кълне. Му се кълне във вечна дружба. Никога не се кълне. Не. Ти патологичен лъжец, бе. Ти говориш неща за мене, които нямат нищо общо, бе. А ти правил ръждата... За писмо го питам. Кое писмо, бе, човече? Онова. Минчо Мънчев Минчев. Да, казвай, че изтече време. Намеря ли писмото в архива си? Абе, намери го, кажи къде е, кой е това писмо. Имате ли други въпроси? Какво писмо, бе, какво съм се крел? Чакай да кажеш, защото той... Нека кажеш, защото той не казва нищо. Аз съм свидетел, защото ми повтаря, вярно ли е Минчо Мънчев Минчев? Нова го чета от първият брой, откакто е почнал да излиза, до вчерашния брой, от миналия вторник. Трябва да ви кажа, че Иван Ценов никога не е правил коленопреклонни писма. Аз от 5 години не публикувам главния редактор. Те него не го публикуват. Не, че не ме публикуват, не искам да публикувам. Мене от 20 години отказват да ме публикуват там, защото главният редактор е обвързал с други неща. Но искам да ви кажа, нали, все пак не е имало такива коленопреклонни... Глупости, той си говори доктора, той виждаше задника на Косов и му казах, че ако не направи дисертация за граждата върху купола на американския танк, защото той е правил за съветския танк, доктор е специалист по ръждите, Костов няма влезе в парламента. И ето Костов не призна. Той е виновен, че Костов не призна парламента. Това е един човек, който... Така изказвам, искам да кажа, разсъждавайки и обсъждайки вече няколко пъти, пак искам да почитание, действително Иван е много прав. Ние не сме имали тая политическа система. Не застанем ли на тая българска земя като мъже, честни с едно желание за постигане на социална справедливост към хората, към едно ново виждане вече към българина. Т.е. да постигнем нещо, което действително е много по-различно от съществото, което ни налагат действително чужди сили, ние до никъде няма да докараме. При това положение ние радикално отиваме към социален взрив. Аз просто предчувствам, че ние не можем да продължаваме страшно дълго време така прикритичко, това ще направим, какво си. Тук рано или късно трябва да се застане съвсем сериозно, да се поставят едни сериозни хора, които действително отговорно да вземат решения за български народ, за това, което към тази страна подлежи, и тогава може да се надяваме на някакъв успех, би казал, минимален, доколкото разбира се пак някакви големи сили до някъде ни позволят. Но само така, с едни хора, които са социално устроени и социално справедливи. Гражданите на България съвсем умишлено са разединени по вертикалата и по хоризонталата. Съвсем умишлено България се води към вариант, който аз не мога да го предвеча какъв е, но изчезването не само по номинална българската държавност, но може би и не фактически, а може би и по номинал, т.е. наречена България. Сега да не говоря за тия там Югославия, какво стана, това е съвсем друга история, но при нас вече са подготвени условията. Ето, виждате надолу към Родопите какво е, виждате на морето какво е, виждате северо-западнала България и така нататък. При нас нещата отиват и към друг вариант, професоре, че няма да направим нищо, а спокойно леко изнесох его, той си отишъл в Канада, човека писнало му, той явно не ги разбира нещата, он не ги разбира, чувствам го, сега се е сетил да си потърси правата, нали, вижда, че в Канада се уреди. България, ви казвам, народа изчезва. Георги Марков, последният велик българин, го е написал в 1972 година, не вчера. А такива като доктор Димитров, да се води, той е Вучков, доколкото знам на името, нали, това са някакви хора, които аз не мога да ги разбера. Аз съм бил провокатор. Аз бех казал ясно и категорично, че съм направил всичко възможно да ме махнат от СДС, защото виждах, че там е една банда, която обслужва тези, срещу които искам се борят. Какви? Какъв икономист е Костов? И Костов просто не разбира от икономика. Ето, плана Ран, самия Ричард Ран признава, че когато са дошли тук да пишат тази книга за 3 седмици, господа, казвам го за трети път по тази телевизия, точно за 3 седмици тази книга се направили.
Знаете ли как се прави проект за преход от планова към пазарна икономика за 3 седмици? Никак не се прави. Copy-paste, replace. Това са трите операции, които се правят. От латиноамерикански варианти и от други. Това е българското издание. Липсват 2 глави. Знаете ли кои глави липсват тук? Икономическото състояние и икономическата реформа. Има една фалшификация. В оригинала ги има. Тук се приписват и 2 глави на Иван Ангелов, но не е верно. Икономическата реформа е кръглата маса, господин Радев. Там са взети. Тези хора си признават, че не разбират от планово стопанство. Освен това, нашите си признават, че не разбират от пазарна икономика, не може да си го признават, аз го знам. На всичко отгоре, нашите не разбират от английски език. Тук става въпрос how are you? I'm fine, thank you. А става въпрос дали разбира макроекономически и икономически категории от другото яче. Защото ти можеш да говориш перфектен английски, да не можеш да четеш икономическа литература. Така че, какво да говориме? Събрали се тук, за да ни фърват прах в очите, нали? Сол Полански казва, ние припознаваме в групата на Луканов и истинската опозиция на България. Той ги докарва тия тук 20 души. Пришиме им още 20, като Иван Костов, Пушкаров и други, Иван Чуангел, и излез тази книга. И сега били виновни, тази книга била много глупости на стъркаването. Тази книга ще става прах в очите на хората. Тук, например, има следния текст, че Конституцията трябва да бъде приета с референдум 2/3 от цялото население. Аз лично съм се борил за това да стане 1991 година и нямам време да разкажа как излезаха 39-те на гладна стачка, само и само да ми изземат инициативата, която бе после Тренчев, за референдум. Тук го пише ясно в тази книга. Тук пише и много други неща, които просто ни казват, така ще стане при вас. Да, така ще стане, защото те знаят какво може да стане, когато ти губиш пазарите си. Когато ти, без да имаш менеджери, даваш на някакви хора частна собственост. Това е планово унищожаване на българския народ. Аудитория, ясно е, че ние ще продължим с тези разговори. Последната предваря на Иван Ценов по отношение на програмата Раният, вече че това не е програма, това е някакъв доклад, който даваше по-скоро прогнози, отколкото да препоръчва това и това, ако това така, това нека, беше раздаден на нашите депутати на времето, така че оттам го бехме взели и го копирахме и го размножавахме, за да видим още тогава къде са ямите, в които ние пропадаме. Така или иначе обаче, аз ще се постаря следващия път на Ярослав Радев да изкарам нещата и там е малко или така или онака, но все пак беше заложено върху основата на едно развитие на нашето планово стопанство по пазарен път. До следващата сесия, до следващия понеделник продължаваме по-нататък. Благодаря. Как се пишат законите в България? Какво се крие между параграфите? Кого обслужват народните законодатели? Кой дърпа конците, като сенките? Очаквайте отговори в предаването Сенки и силуети. Вторник, 21 часа. Оскар. Аз съм Валентин Касабов. Всяка сряда, 21 часа и събота, 17:45 ще съм на огневата линия. Заедно да воюваме за оцеляването на България. Ще съм тук, за да ви показвам истината. Основното оръжие на Паралакс са фактите. Истината не е гледна точка. Истината е България. Паралакс е позиция, от която ще разобличавам всички, които са срещу нея. Бъдете Паралакс и най-българската телевизия СКАТ. Бог да пази нас и майка България. Как ли да върви това блуз, едно предаване за блуз, рок и още нещо?
предаване за музикантите, които написаха историята на тази музика. Едно предаване с свирене на живо, с музикантски истории и с дискусия. Предаване за блуз и рок по телевизия СКАТ. От мен. Карай да върви, това е блуз. Водещ Васко Кръпката.